Хора, днес имаме ден среща от 7 часа. Дом 7:30 в Brookhaven в Roblox. И името ми среди на английски _9. Много нормално, нали? И ще ви чакам в лобито до фонтан ли има то? Чакайте сега само да видя. Да, до фонтана. Ще ви чакам. Точно в 7 часа. Може по-рано да бъдете там. Но аз вече съм там. Така че ако искате да видите Brookhaven, да се видим, хора, ще си направим снимки и ще ви го кача в може би някое друго видео. Чао!